Хора, аз с Роуз ще играем Brookhaven. Не мога да влезна през теб. Може ли ти да влезнеш през мен? Не, защото аз не съм влязла в играта. Сега влезни чрез мене. Роуз, къде си? Влизам. Само трябва да си напиша името им. Чакай, вижте. Аз може понякога да спирам. Извинявайте, защото не хем сме да бира телефона и ям сладолети. Къде си, Цвети? Не съм Цвети. Обърка се, извинявам. Ох, чакай. Blackpink. И вижте. Какво ще напишем? Аз пиша на английски. Така. И чакай малко. Real life. Така. И елате ще Ехо. Хайде, Роуз! Не се заговари с тази. Губим времето на хората. Хайде! Не ме има да губим, аз ще пиша, че съм от Blackpink. Ох, мале, братовчеде, ела, ти ме чуваш. Ела. Мартин иска нещо да ти каже. Нищо няма да ми каже. Хайде. Някъде отиде. Но аз ще отида на апартамента. Хора, чувате някакъв друг глас, нали? Някакъв шум, да знаете, че в момента... някой е взел апартамента. Гати, иначе тя да го взема. И също... Айде, де! Тая нещо иска да ни каже. Ох, мале, тук телевизията е много силна, хора. Ела. Ето ти, какво за Бога? Аз разбирам какво говорим. Хора, ще влезем. Роуз излезни от играта. Хора, ще влезем в друга игра, защото там апартамента е взет. И просто да. В друг сервер. И хора влязахме. Тук не са взели апартамента. Роуз влезни чрез мене и братовчеди влезни и ти също чрез мене. Защото аз влязох в друг сервер. Бързо, някой да не вземе апартамента. Мале, направо ще телепортна. Ето. Вземай това с Монтана. Здрасти, братовчеди. Чакай, ще да направя румейски. Какво? Какво каза? Къде си? На апартамент 7. Много ясно. И сега, вижте, аз вляза в басейна. Мамчо ти плаче за червен картон.
Братовчет ми иска да ме вземе, не знам защо. Той ще вземе тази скъпата къща. Да, чакай да ти махна моята. Роуз, къде си? Идвам! Ох, братовче, да отиди да вземеш Роуз, аз ще чакам тука. Отиди да вземеш Роуз, братовче, де. Да. И така, хора, братовчет ми отива да вземе Роуз. Роуз, ти на фонтана ли си? А? Какво? Добре, аз не знам как да вляза, но той... Ти до апартаментите. Да, той е заключил. Не сме на апартаментите. Отиди на фонтана. Ама той да отиде там, аз там да чакам. Не, отиди пред апартаментите. Не съм там. Там, дето е фонтана. Чакайте, аз ще взема някаква кола. Ще взема тази кола. И ще сме на цвета. Ще бъде бяла. Ето ги. Братовче, да отвори гаража. Благодаря. Ох, мале, аз ужасно карам. И паркирам. Мале, ето на тази страна, ето на оная страна, хора. Ето, най-накрая. Най-накрая. Чакайте да си заключи колата. Хайде, Роуз, качай. Роуз! Хайде. О, той иска да ме вземе. О, да, иска. Вижте иначе къде е сейфа. Така, първо на едното, после на другото. И тук това ще се отвори. Ето, и тук е сейфа. Да. Братовче, да отвори. Благодаря. Ох, пак ли искаш да ме вземеш? Ей! Чакайте малко. Прачи. Хайде. Ела да видиш къде ще спим. Роуз, ние ще спим заедно, искаш ли? Да. Какво? Да, тая. Ей, къде, защо си вляза в моята стая? Отивай си! 3? Да бе, знам, не съм чувала. Чакайте, повече.
Какво? Аз... стига да и ста. К... К... Во... Какво? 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 Това, братовче, да стане и твоята стая. Твоята стая е там. Братовче, да отключи. Благодаря. Хайде, Роуз, да си направим най-хубавата стая на света. Лазер, ако братовчето ми влезе... Стига! Е така. Така. Братовче, ставай! И ще сложа ни лампички. Не искам. Мръднете се, моля ви. Ето. Сега ще сложа дрехи. Брато, имам това вече. Не вземе, стигла. Добре, братовче, и сега. Да, е така. Там да... какво искаш сега? Какво за Бога? Къде отидохме? Какво искаш тук да правим? Хеликоптер ли да си вземем? Разбирам. Взимаме хеликоптера и сега идваме. Не знам защо тук реши. Някакви идват на твоята къща. Братовчеде, ще я оберат по-бързо. Братовчеде, по-бързо. По-бързо. Братовчеде, ето ги. Хайде. Махни ги. Махна ли ги? Махни тази. Добре, махна. Братовчеде, отключи ми. Братовчеде, отключи ми. Ето, отивам да си направя да я добър. Сложа една звездичка ето като ще отгоре, ако не беше толкова висока вратата, ама нищо. Ще сложа тук. Не. Дай тук. Не, тук. Що не мога да го променя, хора? Ето. Сега трябва... Това не се мъже. Ето, нашата стая. Готово. Братовчеде, направиме така, че мога да отключвам и да включвам и
използвам лекото и телевизора. Братовчеде, чули ме? Направи ме румейт. Направи ме румейт. Значи нещо постоянно работи, след 5 минути ще разпиташ да изкарате. Чакай малко да видя дали ще ми направи. Добре. Роуз. Роуз, ела, трябва да си лягаме вече. Виж колко е тъмно. Той е почти 11, хайде. Ох, аз лягам. Братовчеде, направи Бориса румейт. Хайде. Хайде на слип. Ох, не си го направила. Мале хора, извините за звука, само че тук те хора гледат този матч и направо звукявам. Ох, мале.